Това е групата. Скалната група. Скалолази. Едно ли човече? Казват колегите, забелязали го по средата на екрана. Ето го. Стои си мирува, там и чака да дойде нещо. Друга апне. От дясната страна. Заравнена площадка. Ей го. Е, приземи се в гнездото. Отива да люпе. Трябва да изкара малки. Скала. Първо ще дойдем тук долу, после ще се качиме на процепа. Тук те не скачат ли с делтата? Ей, къде се идват на сверот? Това са екстрементите. Беличкото, значи кост. Тук първо ще дойдем на тази. Обаче има и кози. Това не са кози, това са сърни. Сърни ли са? Зайци. Екстременти има и от зайци. Да не натежим на скалата, а паднем с нея всички. Само да покажа на колко високо съм се качил. Може би има към 50 метра височина. До най-близката точка. Е, до тук. Не до там. До там е повече. Значи от срещната планина е по-високо от тук. Трябва да слиза надолу леко. Е, он е ръб е 400 метра, ние сме на 320. Язовира е 225. Тракийско светилище. Олтарния камък. И от тук ли? Че ако искаш да слезем от тук. Давай. Е, това е олтарния камък. От дясната страна. Така наречен олтарен. По-скоро светилище, може и крепостно съоръжение да имало при сракийския период на това място. Защото е идеално мястото за и обзор на района. Ето какво се вижда от тук. Просто пейзажа е възхитителен. Уникален. Е, това маджарово ли там, бе? Да, маджаровската кавалера. Ага. А черния камък ли? Как се казваше? Това те ще е Момина скала. Момина скала ли? Да. Е, там дете надпис е ДПС. Видаш ли? Не. Къде е ДПС? Право от среща. Над селото в ляво. А, да, бе, да, да. Това отгоре е Момина скала, там имало такова... Какво е имало там? Наблюдателна кула. Кула. Тракийска. Може и средновековие да е. Кой да каже. Това е. Красив район. Жалко, че слънцето се скри. Хубави снимки стават на слънце. Язовир, Суден, Кладенец. Скалите изпопадали. Атмосферни условия, рушащи и екстрементите, където са билият. Колегата казва, че горе е гнездо на лишоят. При склоните. Вътре в нишата. Да. Лишоят. И една върлина има там, къде да каца. Сигурно има малки. Скалата е висока. Това е около 20 метра.
Около 20 метра е височината. Тъй, тръгваме си. За днеска толкова.